Както вече сте видели, тази седмица сме на Формула 1. В момента се намираме на летище София. Вече минахме през проверката, свалиха ми обувките, пипаха ме по разни места, така че всичко започва нормално. До няколко часа трябва да сме в Милано. Имаме малко време и там, ще се опитаме да ви покажем готини неща от там. Имаме организирана разходка из питлейна, ще се опитам да ви покажа максимално много от боксовете на отборите и общо всичко, което може да видим там. Ще проследим след това свободните тренировки, квалификацията и естествено състезанието. Ще има много неща, които няма как да видите по телевизията, няма къде изобщо да видите. Общо взето ще ви вземем с нас на един уикенд на Формула 1, така че вземете си нещо за ядене и за пиене и гледайте. Какъв е шанса тази кола да я поизчукат малко и да върнат едни 100-200 хиляди и да се озове на българския пазар за употребявани коли? Според мен е доста голям, така че ако си търсите употребявана кола, по-добре да се подсигурите с малко повече информация за историята на колата, с което може да ви помогне Car Vertical. Това е нова услуга, нова за България. В Европа вече е доста популярна, защото дава информация за историята на употребяваните коли по данни от застрахователи, данни за кражби има, дори излизат снимки. Така че само ви трябва VIN номер или номер на шаси, което да въведете в сайта на Car Vertical и да ви излезе цялата история. Затова оставям линк към самия сайт долу в описанието на видеото. Разгледайте повече, а ние се връщаме към нашето Формула 1 видео. Вече сме в Парко ди Монце. Докато вървим към самата писта, използвам случая да ви разкажа как се стига до тук. Ако се намирате в Милано или сте отседнали там, както сме направили ние, пътят до тук ще ви коства около 40-45 минути и около 6-7 евро. Трябва да си хванете влак от централната гара в Милано до централната гара в Монце. И оттам до тук има автобуси, които струват около 2 евро, 2,50, които ви карат до входа на самия парк. Вътре вече ще трябва пеша да отидете до трибуната, която сте избрали, но пак ходенето е не повече от 10-20 минути, зависи в коя част на пистата трябва да отидете. Поне има табели за всичко, мога да кажа, че е доста лесно да се ориентирате. Всъщност добра организация от страна на града, за да може да поемете толкова много хора, които идват за самия състезателен уикенд, но стига приказки, време да се разходим из питлейна, така че идвате с мен. Това успяхме да видим днес в питлейна. Не говорих много, защото беше твърде шумно и така или иначе нямаше да ме чуете, но беше супер интересно. Всеки, който обича моторни спортове и Формула 1 като цяло, със сигурност горещо препоръчвам това нещо да се изпита. Това зад мен е захода към един от най-емблематичните завои изобщо във Формула 1, параболика, който се намира там. А от тук и не само, в следващите няколко дни ще наблюдаваме колите отблизо, така че останете с нас.
беше от първата свободна тренировка на уикенда във Формула 1. Не знам дали ме чувате добре, защото в момента излязоха поддържащите серии Формула 2. Докато чакаме втората свободна тренировка. Кадрите, които видяхте, бяха от трибуната, която е точно преди параболика, и след това от трибуна Аскари, легендарната трибуна, където естествено реакциите при всяко минаване на автомобил на Ферари са доста шумни. Беше доста интересно, на няколко пъти беше спирана самата сесия с червен флаг, беше доста мокро, защото спря дъжда точно преди началото на сесията, но пък с нощи валя доста, сутринта валя буквално минути преди началото, така че пистата беше мокра, излетяха няколко автомобила. Кими Райконен беше първия, който срещна стената, след това и Серхио Перес. Няколко други автомобила се завъртяха. В крайна сметка няколко от отборите излязоха и с гуми за сух асфалт, когато вече почна да става по-сухо, но като цяло добро начало на уикенда, предвещава доста интересни неща. В момента сме на основната трибуна на старт финалната права, която се вижда след мен, и тук чакаме началото на втората свободна тренировка в ден петък, кадри от която ще ви покажем също от тук как се вижда, така че след малко още интересни неща. Бурни аплодисменти. Приключи втората свободна тренировка. Трябваше да се измъкнем бързо от Монца, ако искаме да се измъкнем изобщо. Затова в момента сме в Милано и използвам да ви кажа няколко думи за днешния ден. Втората тренировка също беше доста интересна. Имаше пак смесени условия. Преваля, спря, пак преваля. Така че противоречиво беше, не са особено меродавни, може би, резултатите и времената, които са дадени за реалното темпо на отборите, но за щастие на италианските фенове, Шарло Леклер от Ферари и в двете тренировки беше първи. Иначе за преживяното днес мога да кажа, че наистина централната трибуна е доста приятно място. За наблюдаването на движението на самите коли може би не е перфектното, защото наистина просто прелитат пред вас. Да, доста са впечатляващи, звукът е невероятен, но не виждате кой знае колко от движението на самите коли. Виждат се боксовете на отборите, можете да проследявате пит-стоповете, което е много интересно. И макар и малко отдалеч да виждате все пак какво правят механиците вътре в бокса. Има стена, която ви пречи да видите движението на самата кола в питлейна, но иначе се виждат доста интересни неща. Все още не знам, не мога да кажа, но предполагам, че и за стартовата процедура е едно от най-интересните неща и едно от нещата, за които наистина си струва да сте на централната трибуна. Иначе на трибуна Аскари, другата, която посетихме днес, е доста по-интересно. Колите минават бавно, можете да ги видите идвайки от правата в самия завой. Бавно, разбира се, за стандартите на Формула 1 това не значи, че реално е бавно. Така че това успяхме да видим днес. Вчера ги похвалих италианците, че добре са организирали нещата и затова 2 часа не можахме да се приберем, но пък беше наистина много силен дъжд, валеше, изсипа се поро, имаше сериозни задръствания. Монца е малко градче и наистина когато се изсипат толкова много хора, става много пренаселено и стават задръствания, така че трябва да се въоръжите с търпение. Все пак няма да, особено в реалните вече състезателни дни, по-бавничко се случват нещата. Едно пътуване до Милано, ако има и закъснения на влакове и така нататък, може и да наистина да надхвърли 2 часа. Така че трябва да сте подготвени и за това, но пък в състезателните дни има организирано бусче от гарата в Монца до Вия Мирабело, което е над параболика. Там спира поне самото бусче, струва 5 евро на човек отиване и връщане, така че пак не е кой знае какви пари. И стига по-бързо от градския транспорт и е по-редовно, защото са бусче след бусче, а градския транспорт е доста по-нарядко. Така че да, направили са всичко по силите си италианците, но пак казвам, че трябва да се
въоръжите с малко търпение, защото наистина страшно много хора се сипват. Монца също си заслужава да се види все пак. Много готино градче, с много класически италиански дух. Сградите са много красиви. В момента, дори по време на състезателния уикенд, атмосферата е страхотна наистина. Във всеки магазин, дори за обувки или кафене, има колички, знамена, екипи на състезателни отбори и така нататък. Така че всички са в духа на Формула 1. Наистина целият регион е обзет от този дух. Така че много приятно. Това беше от петъчния ден. Утре продължаваме с последната тренировка и квалификацията. Още не знам точно къде ще бъдем, но това ще го видите вие. Аз ще го видя утре, а вие ще го видите след секунди. Дойде и съботния ден, хубавото време и последната свободна тренировка, в която отборите бяха амбицирани да наваксат изгубеното време от програмите си в колебливите условия, атмосферни условия в петъчния ден, а също и да се подготвят максимално добре за решителната част от състезателния уикенд. Тази тренировка наблюдавахме от зоната, която е точно след втория завой, която е от дясната страна на пистата и е достъпна с билетите, които се наричат General Admission и дават право на достъп до различни зони из парка на Монца, които обаче най-често няма трибуни и съответно нямате запазени места. Ето защо, въпреки че от тази зона движението на автомобилите се вижда страхотно, вижда се как идват от старт финалната права, минават бавно през първия шикан, който е много тесен, много често там стават страхотни изпреварвания, особено по време на състезание, но ако искате да бъдете на първи ред, трябва да отидете там и да си запазите място много рано. Освен това трябва да се приготвите, че ще седите прави доста време. След всички тренировки, в които отборите имат възможност да тестват и настройват автомобилите си, идва и самата квалификация, в която всеки се стреми да даде максимално най-добро време за обиколка на пистата, а класирането определя реда в стартовата решетка за неделното състезание. Тази част от уикенда наблюдавахме от зоната, която е след четвърти и пети завой или след втория шикан, което за мен остана едно от любимите места за гледане, защото този шикан също е много интересен. Бавни завои и много трудни, често стават изпреварвания там, често стават много интересни събития. Освен това има отново голяма трибуна, срещу нея и голям екран, където може да наблюдавате екшъна из останалата част на пистата. До самата трибуна отново има свободна зона, но там пак важи това, че трябва да дойдете доста рано, ако искате да имате добра гледка. Самото състезание избрахме да наблюдаваме от зоната между 6 и 7 завой, или завоите Лесмо, както са по-известни, което е също много добра зона, защото това са два последователни десни завоя, почти 90 градусови, които обаче пилотите от Формула 1 взимат с 180-200 км в час, което уверявам ви, че колкото и видеа да гледате, докато не видите на живо, няма как да разберете колко е впечатляващо всъщност и на какво ниво е тази техника. Организаторите са се погрижили да има хапване и пиване, а също така има и отново огромен екран от другата страна на пистата, на която да наблюдавате движението на автомобилите, когато те не са пред вас. Така че с всичко това, Лесмо, заедно с зоната около шикана на 4 и 5 завой, за мен остават фаворитите за гледане на самото състезание. Естествено, доста добра зона е и трибуната, която е точно на първия шикан. И естествено, ако искате да се възползвате от предимствата на централната трибуна, които обаче идват на своята цена. Атмосферата в деня на състезанието беше невероятна, не само защото феновете на Ферари бяха с приповдигнато настроение заради спечелването на квалификацията от техния пилот Шарло Леклер и съответно това, че той щеше да стартира от първа позиция, защото рейсингът на пистата започва около 10 часа сутринта с поддръжащите серии Формула 2, Формула 3 и Porsche Super Cup, които, въпреки че са по-малките състезателни серии, са не по-малко интересни. Самото състезание отново спечели пилота на Ферари Леклер, който двамата пилоти на Мерцедес не успяха да победят, въпреки че бяха зад него на около една секунда почти през цялото състезание, което отново, когато видите преследването на тези автомобили на живо на толкова кратка дистанция с такива скорости, е повече от впечатляващо и нещо, което, уверявам ви, ако сте фенове на моторспорта, със сигурност трябва да видите на живо.
Така италианците за пореден ден имаха повод за радост с победата на пилота на Ферари, а ние останахме с незабравими спомени и невероятна емоция от този състезателен уикенд. Има още доста какво да се говори и за Италия, и за Формула 1, което няма да покрием в това видео, но ако имате допълнителни въпроси, винаги можете да ни оставите коментари и ние ще се постараем да отговорим максимално най-полезно. Това беше всичко от лудницата на Монца. Надявам се, че ви е харесало. Ако е така, харесвайте ни, абонирайте се и ако искате още спортно съдържание и каквото и да е от други събития или каквото и да е свързано с коли, оставете ми коментар, пишете ми и така, до следващия път.